Здравейте с видеото на SmartphoneBG, аз съм Георги, а това е новият топ модел на Prestige, с който компанията започва да ни предлага характеристики и дизайн, доближаващи се до тези на премиум класа, като обаче се старае да запази сравнително достъпна цената. Все пак тя остава по-скоро в средния като клас диапазон, в който Prestige се опитва да съчетае всичко от последното технологично поколение, но на приемлива цена. Prestige Multifone 7500 е главният герой в днешното ни видео, пряк наследник на 5044, до сегашния флагман в портфолиото на компанията. 7500 идва с някои ключови промени, като най-напред това е дизайнът. Той вече има по-елегантни форми, като краищата са по-заоблени, избягвайки от познатите сравнително остри черти на 5044. 7500 поема в посока на по-атрактивните линии с добавен фин червен кант около камерата и дисплея и с малко по-удебелена част в средата на корпуса, но пък с по-изтънени в краищата черти. Това по мое впечатление го прави една идея по-удобен в длънта, а теглото му увеличено с едва 3 грама спрямо предшественика му до 145 грама. Пластмасата на корпуса е ориентирана по посока на матовата повърхност, която по-трудно оставя отпечатъци от пръсти върху себе си. Интересното е, че вече разполагаме не просто с едносимов смартфон, а при това такъв, който има микросим карта, която се поставя в горната част на смартфона и е прикрита от магнитен капак. Имайте предвид това, когато поставяте картата си, за разлика от други подобни смартфони, няма да ви се налага да натискате нищо вътре, затова бъдете внимателни и без особени усилия, просто ще откачите магнитното капаче, което покрива SIM картата посредством специалния, така да го наречем, инструмент, осигурен за това в кутията на смартфона. Самото капаче е тънко и малко на размер, затова бъдете внимателни да не го загубите. Освен всичко друго, моделът не може да бъде отворен отзад, подобно на повечето предложения от по-скъпите ценови класове. Сега имаме така нареченият Unibody корпус, който освен всичко друго е солиден и приятен на допир по отношение на покритието си. Важно е да упоменем една съществена разлика между 7500 и предшественика му. Вече нямаме включен кълъв с заден капак в комплекта. Вместо това обаче имаме кавър, подобен на така наречените бъмпери, които се продават за смартфоните при кълъфите, който обхваща задната част и страничните линии, предпазвайки ги от удар, но едновременно с това оставя пространството за микрофона, камерата и светкавицата, за да работите с тях нормално. Освен това има и чисто козметични функции, тъй като Prestige 7500 пристига при потребителя с бял етикет на гърба, упоменаващ серийния номер на модела. Налага се пред очите ви да стои непрекъснато този бял правоъгълник почти през цялото време, освен, разбира се, ако не прибегнете до изчистения дизайн на допълнителния панел, за който споменах. Чисто теоретично може да отлепите тази лепенка, но трябва да я пазите в случай на необходимост от ремонт. Имайте предвид това, това е нещо важно. За да е защитен дисплеят, Prestige пък предлагат интересно решение. Потребителят получава предпазно фолио, което трудно се намира специално за моделите от по-ниските класове, което освен всичко друго е фабрично залепено за дисплея, така че да не рискувате да го повредите или да го поставите неправилно върху новата си придобивка. Знаете, че това много често се случва с потребители, които си купуват фолио за таблет или смартфон. Самият дисплей продължава да бъде с 5-инчов диагонал, но този път с увеличена резолюция от 1080 до 1920 пиксела или Full HD резолюция, гарнирана с OneGlass Solution и IPS матрица. Вече съм споменавал така наречения OneGlass Solution. Всички слоеве на дисплея в един, IPS матрицата вече е почти стандарт за почти всички смартфони. Тези три компонента са достатъчни за мен, за да съм повече от доволен от качеството на изображението. OneGlass Solution, IPS и Full HD матрица. Определено удоволствие да работите с него, а поставеното предпазно фолио пък ще ви даде допълнително спокойствие в случая. Новият 7500 предлага по-висока тактова частота от 1,5 ГГц на ядро, която е и по-малко щадяща към батерията, но пък ще ви предложи по-добра производителност и най-важното поне за мен, комбинирана с 2 ГБ оперативна памет за още по-безпроблемна работа с множество приложения. Определено в това отношение имаме сериозно подобрение, защото при бюджетните модели често се наблюдава недостиг на оперативна памет, особено при по-интензивна работа. Когато заговори за памет, ще кажа, че пространството за съхранение на данни също е решено по нестандартен различен начин, тъй като място за слот за карта памет не е останало, може би заради дизайна, не съм сигурен. Производителят предлага устройството директно с 32 ГБ памет за данни, която да използвате за приложения и файлове на воля. Добавена е и NFC връзка или Near Field Communication, нещо, което аз самият не съм очаквал от модел на тази цена, поне в този производител. Двете камери също бележат подобрения, задната получава 13 мегапиксела и втора светкавица, която може да бъде използвана като фенерче, дори когато дисплеят на смартфона е заключен. По-бърз фокус и подобрена реакция при снимане.
снимане. Също така имаме подобрения и при софтуерните опции за снимки, като например комбинация от снимка с двете камери. Тя е малко по-специфична. Виждали сме подобни неща и в високите Galaxy модели. Тук обаче първо снимаме с лицевата камера, а след това правим втора снимка с основната камера на гърба. След това софтуерът комбинира двете снимки. Не знам дали това е предимство или недостатък. Според мен интересно решение, може да се комбинират интересни неща по този начин. Вие ще прецените. Останалите функции аз поне не установих да бъдат кой знае колко интересни за мен. Интересно обаче е нещо друго. Камерата от лицевата страна е подобрена до 8 мегапиксела и ако сте селфи фен, много е вероятно да се зарадвате от сърце на този факт. Батерията също е с увеличен капацитет, но ми се струва, че поради по-мощният процесор е една идея по-скромна като представена от предшественика си. Все пак ми се струва, че няма да бъдете разочаровани от нея като цяло. Prestige ви предлага още със стартирането на смартфона да инсталирате сериозен брой интересни приложения и игри, полезни както за вашето работно ежедневие, така и за времето, в което искате да се забавлявате, от което аз лично оставам приятно изненадан. Единственото нещо, което на мен ни липсва, е поддръжката на втора SIM карта, което вярвам ще липсва на всички, които са свикнали с това. Все пак обаче компанията предлага голям брой двусимови смартфони, така че пък може би са решили да изглеждат по-различно с новия 7500. Това се личи и от комплектовката, която вече наподобява много по-луксозните в това отношение модели, така че определено приятна изненада и тук. За сега толкова от мен с модела Prestige Multifone 7500-1, действително класен смартфон за всеки, който иска близък до премиум класа модел, но на далеч по-приемлива цена. Повече подробности и тестове на модела очаквайте на News SmartphoneBG в ревюто на Симеон Николов. Моделът пък ще намерите на SmartphoneBG. От мен Георги, чао и до скоро!